Здравейте отново! Сега ще ви пусна една песен, която според мен е доста яка, на Дара "Какво не чу". На мен доста ми хареса, надявам се и на вас. Възможно, щом не разбираш, значи аз говоря сложно. Шор няма да изпадам в обяснения, какво що. Мисля за 1000 неща, но утре не е сред тях, утре не е сред тях. Искам ми се пак да ме оставиш там, където си бях, там, където си бях. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу. Няма да ви пускам цялата, но за тук е доста яка. Малко ще превъртя. Пак нещо. На мен доста ми хареса тази песен. Чух я вчера и исках да ви я покажа веднага. Сякаш времето спира. Се паре, толкова жени, а ти пак избираш мен. Моя силует, гледаш го в тъмното, искаш го за теб. Не си приоритет, единствено мога да ти дам съвет. Давай напред, не ми обяснявай, не искам отчет. Ето я песента тук долу. Тя има 17 000 харесвания и само 1000 нехаресвания. Кажете как ви се струва тази песен, пишете отдолу в коментарите. И ако ви хареса също това, пишете. Ще се видим отново!